Днес ще си говорим за нещо вкусно и пикантно. Защо според вас използваме гледането на хубав филм като оправдание да си похапнем нещо така по-специално? Много бихме се радвали да ни споделите вашето мнение по въпроса. Може да отделите секунда да ударите по една ръчичка и да натиснете бутончето за абониране. На вас не ви коства нищо, но за нас е изключително полезно да борим сложния и гладен за интеракция алгоритъм на YouTube. А сега, нека разберем какво обичат да похапват в различните страни, когато са на кино. Всички свързваме киното с похапването на пуканки или чипс, но дали е така и в другите страни? Както се досещате от заглавието, отговорът е не. Първият ни пример за интересен избор идва от Китай. Там зрителите, които обичат да посещават киносалоните, консумират предимно сушени плодове. И то най-вече сушени сливи. Със сигурност те присъстват в списъка на полезните храни, на пръв поглед това звучи здравословно, но дали е така? Един от основните плюсове на сушените лакомства е, че може да се консумират навсякъде без притеснения за неприятни петна, лепкави пръсти и така нататък. Освен това се твърди, че съдържат до 3 пъти повече витамини, минерали и фибри в сравнение с пресните. Но техен безспорен минус е огромното количество захар, което често е поне 3 пъти повече. Ние не сме диетолози, но предполагаме сте чували за фруктоза. Това е специфичната захар, която се съдържа в плодовете и която кара милият ни черен дроб да произвежда един неприятел, познат още като лош холестерол. Та, нека им е сладко на китайците. Представете си сега отивате на кино и си поръчвате сепия. Да, точно така. Правим един бърз скок до Южна Корея, където са почитатели на сушената сепия, а някои от тях и на печените кестени. Това не е просто тяхната любима храна или пък национално ястие, а предпочитаният избор, докато са на кино. Обратно в раздел здравословно хранене. Със сигурност сте попаднали на множество полезни качества на сепията, като ниското съдържание на калории, богата е на антиоксиданти, витамини и разбира се високото съдържание на йод. Все неща, които със сигурност повишават имунната ви система, но честно представете ли си да седнете пред големия екран в някой тъмен киносалон и да нагъвате сепия? Може би на входа раздават лигавници и дъждобрани. Каквото и да си говорим, в много краища на света тези мекотели се считат за абсолютен деликатес. Тайландците също като нас обичат да си похапват пуканки, но не просто с масло и сол, а с вкус на супата том ям. Ако се чудите какъв е нейния вкус, сладко-кисел. А основната съставка са скаридите. Със сигурност ви привлякохме вниманието. Освен скариди, тя съдържа немалко на брой и разнообразни билки и подправки, които в комбинация са страхотен имуностимулант. На външен вид прилича малко на нашата добре позната шкембе чорба, но нямат нищо общо. В състава си също има мляко, но то е кокосово. Общо взето супата е представена като супер здравословна, но дали е такава в комбинация с пуканки, не можем да кажем. Обаче със сигурност знам, че не бих си поръчала пуканки с вкусна шкембе чорба. А вие? Хващаме първия директен полет и се озоваваме в Колумбия, където нещата са по-сериозни. Направо щипят. А сега си представете печени мравки, че и с подправки. И не се бъркайте с мравките, които ви досаждат в кухнята. Това са специален вид мравки. С вкус на бекон, или поне те така твърдят. Всъщност много специалисти по темата се изказват, че насекомите са вкусово неутрални. Но щом в Колумбия твърдят, че са с вкус на бекон, то просто ще им се доверим. Гаранция помните меко казано ужасяващите предизвикателства от предаването Страх, в които на участниците им се налагаше да похапват боболечки и други твари. Не знам за вас, но аз лично настръхвам само при мисълта, но много майстори на боболечковата кухня биха потвърдили, че те са изключително богати на хранителни вещества. Дали след пърженето или печенето ги запазват, не можем да кажем, но ако сред зрителите има по-запознати, ще ни бъде интересно да научим. Дори вече има специално прокаран закон в Европейския съюз, който разрешава добавянето на насекоми в храните. Със сигурност това ще реши много проблеми в хранително-вкусовата промишленост у нас. Представяте ли си как вече в ресторантите ви питат с колко боби искате салатата? Боболечките сигурно минават и за постна храна, но и за това не даваме гаранция. Но нека се прехвърлим към японците, познати като любителите на суровата кухня. Те май готвят само преди да седнат пред големия екран.
Една от любимите им храни е печен снакс, направен от изсушени сардини и аншоа. Някъде наричат това интересно кулинарно творение биочипс. Явно добре познатия картофен чипс изобщо не е био, но не смятаме да задълбаваме в теми, които не са част от нашата специалност. Да се върнем към японците, които се славят като едни изключително добри кулинари и домакини. Едва ли има хора, които не са опитвали суши, но колко от вас са вкусвали от точно този морски чипс? Аз лично не съм, но и да си призная, не изгарям от желание да го пробвам. Освен това, те правят чипс от водорасли, както и мокър чипс, каквото и да значи това. Определено не им липсва въображение, докато се вихрят в кухнята. Японската кухня е изключително разнообразна и тя не включва само сурова риба, водорасли и ориз. Обаче днес сме се фокусирали върху интересните храни, които консумират зрителите в киносалоните, и е време да оставим мърдащата храна на страна и да преминем към нещо малко по-познато за нас. Финландците обичат да си желират сюжетите на филмите и затова влизат в киносалоните с пакет, 2 или пък 3 желирани бомбони. Интересно колко ли работа имат зъболекарите след премиерата на някоя мегапродукция. Нагъването на желирани лакомства не е непознато за нас, защото и ние често го правим с повод и без повод. Излишно е да казвам какви количества от тези продукти поглъщат пък мълчуганите. Тези многолики изкушения са измислени преди повече от 100 години, но най-популярни си остават желираните мечета на Харибо. Те са с различни цветове и в едно пакетче може да намерите поне 5 оригинални вкуса. Според много зъболекари са дори полезни за вашите зъби, но дали го казват за да имат повече работа или наистина е така, ще оставим на вас да прецените. Не съм им голяма фенка, но толкова пъти прочетох Харибо, че ми се прииска да имам едно пакетче пред себе си. Сега обаче ще направим една кратка, но напълно заслужена и цветна паузичка, в която да ви напомним за нашата прекрасна гримьорка Габриела Иванова. И литваме до Латвия, където прекарват по-добре филмите с чаша или направо цяла бутилка квас. На практика това е нискоалкохолна напитка, която се получава при ферментацията на дрожди. Та, ако някой си е представил нещо, което наподобява нашия айрян, в грешка сте. Тази, предполагам, освежаваща и приповдигаща настроението на зрителите в киносалоните напитка е на повече от 1200 години и като страна на произход се посочва Русия. Дали е така наистина, кой да знае. Всъщност думата квас е от индоевропейски праезик и буквално означава да вкисна. Не съм била в латвийски киносалон, но който е бил може да сподели дали тези хора успяват да се вкиснат преди финалните надписи. Когато писахме този епизод, ситуацията в Израел все още не беше така обтегната и силно се надяваме да се подобри. Има един много популярен влогър, Слави Деклашър, който съвсем наскоро пусна епизод за това, който разкрива доста сериозни неща, свързани пряко с конфликта. Може да му хвърлите един поглед, ако ви е интересно. Ще оставим линкче в описанието. Та, с вкусни топки от нахут, прекарват по-приятно времето си в киното израелците. Това не е националното им ястие, ако това си помислихте. Всъщност, тяхната кухня е повлияна изключително много от меко казано нетипични за нас правила, които са наречени кашер. Едно от тях е не вари агне в млякото на майка му, което всъщност е забрана да се смесват месни и млечни продукти и съвсем не трябва да се разбира буквално. Ако на закуска сте похапнали нещо млечно, то месце ще може най-рано след 4 часа. Обратното обаче не е съвсем така. Ако месото е първо, то млечни продукти може да си похапнете минимум след 6 часа. Има и още много интересни неща за тяхната кулинария и култура, които ви съветваме да прочетете. За тези, които вече се зачудиха защо правим реклама на друга YouTube поредица в канала си, ами защо не? Първо, ние не сме влогари, а филмова продуцентска компания. И тази поредица, както сте забелязали, нито я промотираме, нито плащаме за реклами. Общо взето я правим за вас. И всеки, на който му е интересно, е добре дошъл да се абонира. Та, когато видим нещо интересно или полезно, не виждаме причина да не ви го препоръчаме. Ето защо ви споменаваме видеото на Слави. Той има и други интересни епизоди, които да си призная следим с интерес. Но нека да се върнем към кинокулинарията. Индийците не изневеряват на традициите си и докато гледат филми. Те си похапват сандвичи с лютив сос чатни. Може би за това в индийските филми се танцува и правят дълги драматични паузи,
докато преглътнат лютото, което са си похапнали. Индийската кухня е позната още и като майката на кухните. Тя се слави като една от най-изкусителните в света и е толкова богата от към подправки, билки и опияняващи аромати, че свят да ви се завие. Буквално може да ви се завие свят. Ако тепърва ще опитвате индийска кухня и сте от хората с чувствителен стомах, то избирайте много внимателно, защото някои техни ястия са толкова претъпкани с аромати и съставки, че сякаш са няколко манджи събрани в едно. Те дори си имат дума, с която обобщават различните смесици от подправки, и това е масала. Не съм сигурна, че го произнасям правилно, да не ме съдете твърде строго. Принципно се приема, че колкото по-чиста е масалата, толкова по-вкусно е едно ястие, но да ви кажа, май не го спазват много това правило, защото с всяка хапка имаш чувството, че поглъщаш по няколко ястия наведнъж. Честно ви казвам, че докато заснемем това нещо за индийците, без да се засмея, ни отне сигурно 2 часа. Просто през цялото време си представях как по време на дългите драматични паузи някой преглъща нещо люто. И стига толкова по темата, защото отново ще избухна в смях. Докато ние ползваме мезенцата като неразделна част от пиването на ракийка, то в Норвегия се тъпчат със сушено еленско месо не само по-домашно, но и в киносалоните. Част от житието и битието на българина е след работа да седне на масата, да сипе една ракия и да захрупа я салатка, я мезенце, а понякога и двете. За това действие дори си има специално отредено време от денонощието, познато като ракиено време. То не се влияе пряко от стрелките на часовника, нито от хороскопа и е строго индивидуално за всеки човек. Дори много лекари го препоръчват като форма на домашна терапия и срещу сърдечно-съдови заболявания. Едни му се наслаждават сами, а други в компания, но хайде да не се отплесваме прекалено в битовизми, че докато се усетим и ще се озовем на масата. Сега искам да си представите този приятен уют, но пред големия екран в някой киносалон. Тези норвежци знаят как тънко да си докарат истинско киноусещане. Едно от най-важните неща за максимално киноизживяване е именно звукът. Всеки, който прави звуков дизайн, би го казал. Ние го гарантираме и 100% нашия брилянтен композитор Радо Минев би го потвърдил с високо вдигнати ръце. В Испания това явно не е от значение, защото гостите пред големите екрани най-много обичат да чоплят семки. Представете си цял салон, в който всеки шумка с пакетче семки и издава пукащ звук на всеки 2 секунди. Казано по-нашенски в кавички, язък за обавия звуков дизайн, но така им харесва на хората, така си гледкат. Това ни напомня и за друг нашенски герой, който често сте засичали в социалните медии. Познахте ли го? Сега си представете цял салон с такива. Разбира се, в кръга на шегата е това и се надяваме батката да не вземе да се засегне нещо. Както е казал Хипократ, нека храната ви бъде лекарство и лекарството храна. Та колко са полезни големите количества семки оставяме на диетолозите да преценят, защото ние не сме такива. Най-близо до нашите предпочитания за вкусно киноизживяване са американците. Те също като нас обичат да хрупкат чипс, но със специален блу чиз сос. Той е по-специфичен, тъй като е направен от синьо сирене, което не е по вкуса на всеки. Въпреки че в последно време се наблюдава сериозна агитация в американските киносалони да се предлагат плодови салати вместо познатите пуканки или чипс, някак това не успява да се наложи особено. Те точно като нас или ние точно като тях обичаме да си хрупкаме пукнатата царевичка или пък някой мазничък чипс с не особено известен произход и състав. Това си е просто като част от ритуала пред големия екран. Лошото е, че колкото и да вземеш, то никога не стига за целия филм. Даже в повечето случаи свършва преди да са минали рекламите. Та по мои наблюдения на кино се ходи поне 2 часа преди самата прожекция, за да има време за едно бързо бургерче, което да разходите по магазините. А решите ли, че средни пуканки ви стигат с малка кола, вземете големи със средна. Това е доказаната формула за приятно киноизживяване. Както се казва, по-добре да остане, отколкото да не стигне. С това завършва и днешната апетитна тема. Надяваме се да ви е била интересна. Не забравяйте да ни последвате тук и в социалните мрежи, за да бъдете от първите, които ще научат нови и интересни неща. Вече имаме и активен Patreon акаунт, в който мислим да пускаме ексклузивно всички гафове, на които да се посмеете от сърце. Освен това, дори може да станете част от поредицата. Та, ако ви е приятна нашата компания, може да се абонирате и там. Ако пък имате още свободно време, може да дадете шанс на някои от видеята, които ще ви излязат ето тук. Благодаря ви, че бяхте с нас. И до нови срещи!